Националния парк Шипка Бузлуджа, художествената галерия професор Илия Петров и регионалния исторически музей в Разград ще представят експозиция, посветена на деня на освобождението на града от османско владичество 28 януари. В галерията разградчани ще могат да видят тематична фотоизложба, документирала историческите факти около създаването на паметника Шипка. В тази изложба ще бъдат показани документални фотоси, които проследяват историята на този паметник, неговите инициатори, неговите спонсори. Най-вероятно ще има показани и първичните чертежи на този символ на българската свобода. Експозицията от фотоси, запечатали най-важните моменти от изграждането на паметника Шипка, ще бъде открита на 27 януари в художествената галерия професор Илия Петров.